Две сърца, надявам се, свързани. Два чифта гащи, развързани. Вълна до вълна и една дупка пълна. Ама нали е грамотно? Първото съобщение е добре дошли на перпендикуляна страна на 15, моля да пляскате. Маршрутът е маркиран с Том и с Джери. Наско, ще покажеш ли? Това е... Къде е Том и къде е Джери? Том? Ето го и Джери. Кмета тук ли? Чао, Гоше. Я дай го вапна и аз. Трябва да помпиш. Бай като помп трябва. Помпи. Да, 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 да
То си го представя. Може да се стъпаш, така че се стара, че не оставяте отворена. Някой? Кой днеска беше в Краварника да мирише? Аз го взех, нали? Еми ние се скрихме от дъжда там в затвора. Краварника на затвора, да. Нямаше на пръста, аз за кваси пръста. Аз само минах, точно след Краварника заваля. Винаги съм сигурен.